те трябва да прилегне в кино. Тошко, завърши втория ден на рали Босфора. Как премина той за теб? Нормално, днес нямахме проблеми, като изключим това, че гумите ни вече свършват. Поддържаме едно темпо от сутринта. Мисля, че резултатите са доста добри спрямо другите ни конкуренти, в които управляват автомобили с един двигателен мост. Така че сме доволни. Какъв е планът за утре? Предстоят само 4 отсечки, но също като днес доста тежки. Първо трябва да осигурим гуми за утре, за да може да продължим участието си. Мисля, че ако това стане, ще продължим със същото темпо. Другия вариант е да караме с някакви стари гуми по-леко, за да завършим състезанието, тъй като разликите вече са големи. Колко е важен всеки един километър в развитието на един пилот, особено на Макадам? Със всеки един километър придобиваш повече увереност. Нали, това е процес, който не е безкраен, но мисля, че първите 2-3 състезания са ключови да изградиш така една добра увереност на тази настилка. Какво би казал за утрешните отсечки, също доста специфични? Утре реално са най-дългите етапи от състезанието, Мударли и Баладжа. Втората отсечка е удължена с 4-5 км и е най-дългия етап в състезанието. Характерът на трасето е същия като на другите етапи, бързи, с много скоци, широки. Първата част може би така ще е доста по-хлъзгава, тъй като има големи насипи от чакъл. Но като цяло отсечката след 5 км нататък е същата като от миналата година. Познаваме я достатъчно добре, така че мисля, че няма да има проблеми.
Тошко завърши рали Босфора 2011, отличен резултат за теб. Първа победа в европейски шампионат за тази година. Добро място в генералното класиране. Как беше състезанието за теб? Това състезание винаги е много тежко за завършване, тъй като макадама е изключително тежък, има страшно много камъни и е доста тежко за автомобилите, но щастлив съм, че сме на финала и то с толкова добър резултат. Мисля, че карането ни се е подобрило спрямо това миналата година, така че сме доволни. Какви са плановете за следващите състезания? Ще можеш да покриеш повече от европейски шампионат? Ами мисля, че ще се справим с България, но там нататък ще бъде доста трудно, тъй като на този етап нямаме средствата, за да участваме в повече кръгове. Надявам се да ги намерим до тогава. Искаш ли да благодариш на някого след финала на това тежко състезание? Да, благодаря на целия екип, на всички фенове, които ни подкрепят от България и са следили участието ни в Рали Босфора. Така че ще караме отново за тях.